5 начина да подобриш концентрацията на детето си. Изгледай видеото до край, защото петият съвет е най-важен. Хайде да започваме. Съвет 1. Създай спокойна среда. Премахни разсейващите фактори. Изключи телевизора, прибери играчките и създай един специален кът за учене. Съвет номер 2. Прави чести почивки. Децата могат да се концентрират само определено време. Използвай правилото 25 на 5. 25 минути учене, 5 минути почивка. Това ще им помогне да останат свежи и мотивирани. Преди да продължа, те подсещам да ме последваш, за да видиш и другите ми видеа. Съвет номер 3. Разделяй задачите на по-малки части. Дългите задачи могат да са уморителни. Раздели ги на по-малки стъпки, които да са лесни за изпълнение. Постепенният напредък носи голяма удовлетвореност при децата. Съвет 4. Включи игри за мозък. Игри като судоко, пъзели, логически задачи стимулират умението и способността за фокусиране по-лесно. Съвет номер 5. Физическа активност преди учене. 15 минути движение или спорт преди учене могат да направят чудеса. Доказано е, че засилват концентрацията, така че не забравяй да го включиш в графика. Изпробвай тези съвети и виж как детето ти ще започне да се концентрира много по-лесно.